за една година. Само за една година. После не. И мой приятел, и няма да го познаваш със сигурност. Ние трябва да направим един договор, евентуално някакъв документ на имота. Той ще ми даде другата седмица в началото неговите данни, или ще дойде, не знам сега точно как се разбере. Добре, защото има един общински, аз ги глася да го купят, ама това е отива на търг, не се знаеш, че се проточи много във времето и точно не мога да обясня сега. Проверихме го с Димо, той каза. Не. Да. Хубаво, добре. И куда аз ще му обясня сега, какво да го изтрах? Аз ако в селата, ако аз имам няколко, мога да го дам. И той му обясни. Почна да равни. Как се върна, какво прикажа? Не дава да